Какво става, хора? Вие сте със Светосфер и днеска разцикваме Лига, дами и господа. Играем Nocturne Jungle и някакво друго да кажа. Чакайте само, обаче. Не мога да пиша, значи Ocean, бай. Хайде, купувай, куче. Отиваме Jungle, Nocturne. И да, не съм играл давна League of Legends. И мисля, че ще е добре да се завърна малко. И човек за жабата сме, не за муто. За жабата. За жабата. Така. Ще вардиме тук. Да няма някой лапи да дойде. Why? И аз пак why. Защо пък да е шити гейм? Който иска да си говори. Значи аз съм много добър на лига, само казвам, но ще се постарая колкото мога. Така, чакаме жалата да дойде. New map ли? Нова карта ли? Къде има нова карта? Нова карта ли са направили? Аз нищо. Да, вече не е такова снежно, те са махнали. Беше всичко до тук в сняг, шушулки, мумулки. Вече са го направили нормално. Аз сега забелязах, че. Харесва ли са снежния повече, но то няма винаги да е снежен мапа, я. Така. Айде га, не стига си писал да бим тук жажда. Тъпото е, че са направили жалата да се спамва по-късно вече. Така, взехме жалата без проблем. Нека са да се опитаме да бухва за них. Ела бе, сладу. Между другото не се знае колко много ще гангвам, понеже аз гледам повече да си фармя в джунглата. Така че не знам колко ще гангвам. Отиваме за кокошки или лисици? Ама аз мисля, че тия лисици ще го убият. Защото са твърде много. Какво стане? Няма да го убият, бе, не сме прота, бе. Ами коркито даде цорки. Даде фързиго. Не, там трябва да има. Там в... Ето и да. Така. Ето и да. Бана работа ще са заваля с Тя? Така, малко проблеми. Може би няма да може да го вземем. Той е бъф, ама... Да се опълне, кое? Ще го вземем, бе, аз ти говоря. Не сме профа, дами и господа. Така. Не, те с нашите са много зле. Много. Така. Се трябва да вземем реда. Така да го варднем. Нека се реканем да си вземем айтема. Между другото съжалявам, че играя на затворена камера, вярно многоите играят така. Просто така съм свикнал.
Аре бе. Така. Повечето от вас сигурно играят на така камера. Да се мърдат. Ама аз така просто не мога. Хем да я мърдам, хем да се бия, не мога. Но мисля, че е време да гангваме. Да гангваме, мисля, че е време. Така... Обаче аз нямам смайт. Така че изчакам за смайта си малко. Кога ще се спълни след 2 минути? Извинявам се, ако по някой път се чуе да говоря тихо, но това е просто защото нямам микрофон, нямам такива неща. Това е защото аз мисля, че не ми трябва. Защото аз весто почти никой не ме гледа. И че аз микрофон такива неща не си купувам да се чувам по-силно или нещо такова. Трябва всичко. Трябва си, обаче аз не искам. И все си казвам, че трябва да говоря силно, ама се забравям и се извинявам, ако по някой път говоря тихо. Нищо. Така. Мисля, че трябва да ганим на бота обаче. Само си вземем айтъм и ганваме. Така, са. Уф, много ми е бъгнато тук, всичко не мога да си... Какво става тук, бе? Скарах се по... Извиняйте, нали, че идва тук разни хора, но има хора в нас, вече няма как. Учиваме на бота, защото се справят много добре. Ама, знаете ли, почайте да се взема аз ултимейта, бе. И аз цъкам. Така. Опа, включил съм си консолка. Така, значи не видях колкото искал да ганнем на мида. Правилно. Дали си доволен? Така. На тук помисля, че няма нужда да гангваме, ама трябва да си ще отидем. На ботна според мен се справя много добре. Да, трябва да ходим и там. Шибли го е! Браво, бе! Аз къде отидох тук? Това е нещо много пъшка тук. Чекайте. Сайт. О, много sad.
А какво правиш, бе? А, то сгарен. Значи щяхме да го убием, ама тото и тъпото. Къде е за жена? О, боже. Както да е. Чакай малко за поръчки. Да. Отиваме за ред. Айде. Пущаха му колата на този. Щяхме да го убием, ама. Колко ти имало убъш адвентич. Адвентич. Ао, не мога да го кажа. Как не да е? Просто не мога да говоря. Чуваме на мида. А, той ще я уби. За малко. О, на бота. Айде. И си лягате. Само някой да не дойде. Да пушне колата на тя. Мисля, че Twisted Fate обаче. Чакай. Вот аз сам се набутая вътре в това нещо. Ай, така. Ау, май, какво гадо ма цели. Ау, това. Браво, това вижда добро. Много гадо ма цели. Ау, тъс пък и къде се буташ, бе, човек? Фидвайте още надалеко. И аз се фиднах малко, не? Между другото съм малко сполив, извините, за което. Драко не сме правили съседи. Само да обладим. Ела са, реванш искам. Ела. Реванш. Реванш, ама... може да направя тук дабл кил. Ама... какво се прави ти, като ми скочиха триго. Бягай. Аре! Добре. Викам че. Айде, гити! Айде се опити от този. Отмъстите за мен. Колко този. И знаеш. Така. Трябва да си направим батарея като. Втори опит за Драко. Ама те са там пак имат уард. Уард. Бой по Драко. Трябваше малко да ме изчакаш, бе. Няма търпение, значи не чакат. Аре са, елати. Не видях има. Така. Защо ме пингвате, бе? Хубаво няма да помагам, като ме искат. О, чакай.
Така. Мисля, че добре се справим. Бъгнах се в стената съм. Айде. Чао, ключ. Айде, бе. Извинявам се също, ако чувате как клика с мишката. Какво се прави? Сега, дайте да си вземем... Как се казваш това? Скътлера. Скътлер, бътлер. Не, че нито един път не сме го взимали. Бам. Така. О, реда, трябва да се вземе. Той пак ли идва? Много ме кеф той е герой. Бог черна. Треп. Браво на Корки. Малко циганско написах Корки, а сега. Смута обаче. Искам смучваме. Чака! Упс, аз го. Не, пъшкайте си колата. Абе, пъшки колата като... И те си имат ли джанкъл? А, не далето не е джанкъл. Жалата я няма. Болците тук ли са? Окей. Трябва да се кауним за айтъм. След батарейкато следва, как се казваш, имулото. После ще си купим този айтъм. Е така. За атак спид трябва да вземем айтъми. Какво пак къде се да кажа? Такова като направо го размаза. По едно диве, бе. Та игра, ако не е уин, ще се садна множество. Той иска да го убия, ама няма мога. Той е колко? 3-4. Аз съм 4-3. Ще не в нея смисъл. Имам. Защо бе? Абе си в тия храсти. Ако не бяха храсти, просто да ги... Ай са, убий го, мулата. Мулата му. Убили го, бе? Не го уби. Как можа? Така... Правите, бе. Правите, бе. Лут! Лут! Браво. Анти. Ганенчо. Ганенчо, маленчо. Трябва да ходим за Драко. Правим го.
Чакаме сега дракона. Отпусна дай. Пак тук ще прави схеми. Браво. То сме вижда. Махам се. Тук някой ще мине. Минете, не се прецените. Тук някой се кричи там елегантно в храста. Блицкранчо. Не искам да излизам. Да уби... Абе, тая откъде има цели, бе? Какъв е то снайперист, бе? Пичо, тос, моля. Така. Ой, че какъв ти бич бижу? Така. Уби го! Добре, бе! Трипъл кил! Браво, бе! Good my mate! То спира, как се казва? Шует ли? Забравихме името. Къде пише това? Калист. Че не се забутвам. Блицка нека постоянно се слабва нещо. Аз за какво прави още аз в джунглата, не мога да разбера. Ай да ходим там да ги бием. Само да взема ред. Няма. Чам там. Чакай! Абе, този ганен ми струва. Умре. Чай, тя се изчукам, че тук имам буци с ополива в носа.
искал да му спаси човека. Аз се фърлих да го спася него, ама както и да е. Така. И пак умираме, уважаеми зрители, но взимаме асист. Много ме е тъпки. Изкачам и умирам. Абе, Корки, какво правиш сега? Ау. О, браво! Какъв биш по-с демиджа? Чай сега. Този блицкранк ма размаза направо. Най-вероятно ще загубим тая игра. Анти! Най-накрая това едно да умре. Писна от него. Че ми задрапва. Аз мога само да го взема, но е страх някой ако дойде да не го уби. Защото не виждам никой по картата. Точно се спавам. Сай! О, аз съм го убих с спидфейка. Перфектно. Пуско му отвържа, брат. Аз съм лайфстил. Лайфстил. Вой! Аре бе! Аре бе, още един удар трябваше. Това съм отмих. Това не ще правим. Какво правите бе? Какво правите бе? Бягайте бе! Дай! Лагнем цялата и какво става? Лагнем цялата игра и просто можах да го убия. Ау, тук ще да направя дабл. И много гадно ми лагна играта. Той го спасихме. Между... Ето. Корки, моля те. Корки! Корки! Ау, защо така ми се че играта? Ау. Ау, защо така ми се че играта? Какво става? Ще му убият. Ау, не. Ау, какво става? Ау, хора, какво става тук? Защо ти ми се че играта? О, оправи се. Нищо много гадно почна да ми се че. Що ти? Ау, пак почва. Не!
Ау, не е неудобно. Що ти става? Дразня. Браво, машини. Тук турят ли ме? Ай някой да танк... Ау, не! Защо така ми лагва? Бой тук за супер миньони. Ау, че не можа да го дръпна. Щехме да го развива. Бягай. Бягай от тука. Те си двамата много яко се мисля. Айде, то ще му убива. Кой ще убива, же, брат? Много дълга става тази игра, нещо не ми харесва. Някой влезе. Скачаме. Много миньони. Ау, просто разбих. Аз боя ще ги убият, не няма да ги убият. Бягай. О, Корки. Айде, Корки, дай, брато. Дай, брато. Бе, по този, бе. Ау, не. Айде сега. О, браво, Коркито. Найс, Корки. Този път ще вепше както трябва. Пусть пък аиш да телепортува. Къде отиде, бе? В базата си ли отиде този? Лапа е... Там. Айде. Изи. И... Какво стана, бе? Аре, бе, Блиц! Удари тука, бе! Блиц! Ау, не, той е Блицкранк. Този Блицкранк! Аре, бе! Добре. Това беше една много яка игра, уважаеми зрители. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да натиснете направо да го прибиете до смърт лайк бутонът, уважаеми зрители. Това беше всичко от мен за сега. Чао!